голяма победа. Знаете, това е голямо дерби. Щастлив съм. Играхме много добре и напълно заслужихме тази победа. Доволни сте в съвлекалнята? Да, разбира се, доволни сме. Най-накрая зарадахме и тази великолепна публика, тези фенове, които най-много те заслужават това нещо. Щастлив съм, ще напълнихме цялата трибуна. И надявам се, още много ще ги радвам. Напълни се стадиона, може би това е най-важното. Да ти кажа честно, да. Не очаквах толкова много хора. Щастлив съм, радваме това, че феновете пак се връщат по стадиона. Мисля, че няма да за последно ще гледаме още много пълни трибуни. Девети гол в професионалната ти кариера срещу Ботев. Какво значат тези мачове за теб? Какво значи? Дербите са нещо най-велико смисъл. Да, играл съм в много държави, такова дерби няма. Просто за мен е най-голямото. Той както в България, така и на други места. Както казах, феновете си го правят своето. Щастлив съм, като вкарам на Ботев. Понекът, как да кажа, работата ми е това, да вкарам голове. С опит или с мотивация спечели турнир? Всичко, желание, мотив, опит, всичко имаше. Значи, просто се раздадоха. Вдъхновението на минало ще дойде след този матч. Докъде могат да стигнат силите на Аз съм казал и не си преди съм казвал, че Локомотив има сили за много по-далеч в класирането, така да ще видите след много години още по-силен Локомотив. Ето вече четвърти пореден матч, където побеждаваме на Лаута. Играем много по-добре, така да ще има само един много по-добър и по-добър Локомотив. Ти лично къде очакваш да финиширате? Аз съм казал в горната част на таблицата. Едно послание към феновете за финал. Те направиха страхотна атмосфера преди и по време на дербито. Какво би им казал сега? Да продължават така. Ние ще се опитаме да ги радваме всеки матч, да продължават така. За мен те са най-големите.